Има един специален тип купувачи на имоти. Той търси да купи от 2019 година. Знае всички обяви, всички квартали, знае кой брокер снима с широкоъгълен обектив, знае коя кухня е от Икеа и коя е по поръчка. Само едно нещо не е направил. Не е купил. Той винаги е почти готов, почти е избрал квартал, почти е намерил правилния имот, но винаги има нещо. Единият е хубав апартамент, но е на втория етаж, другия е с добра цена, но няма гледка. Третия изглежда перфектен, но ще чака цените да паднат. Да, ама не. Проблемът на вечния купувач не е, че няма имоти. Проблемът е, че търси перфектният. Идеалният имот обикновено има 3 характеристики. Топ локация, топ състояние и топ цена. Само че на реалния пазар тези 3 неща рядко вървят заедно. И тук идва най-голямата грешка. Вечният купувач сравнява реалния имот с въображаемия в главата си. Този имот няма шум, няма конкуренция, няма купувачи и разбира се идва с 20% по-ниска цена. Такъв имот не съществува. Грешка съществува в мечтите на вечния купувач. Преди да започнете да гледате, подредете се критериите. Кои са 3 важни неща за вас? С кое не може да направите компромис? Какъв е максималният ви бюджет? И разбира се, колко време сте готови да чакате. Успешният купувач не е този, който е огледал 100 имота, а този, който знае кога един имот е достатъчно добър, за да действа. Ако познавате поне един вечен купувач, споделете видеото ми. Това е от мен. Чао!